Директно, лично, категорично за кампанията на Илия Стил за неговият брат Тихомир, за Васко Стил и за Иван Москвича. Павила Каягили за най-големият Васко Стил пачката. Яшка брат ми Иване праля, табардан обертоне, мо прало Тихомире си овило на кампанията. О, Илия со патрони си боса на България. Илия Стил, който иска да заповяда на старта Крушаре номер 1. Всяка майка приятели патрони не раждат, те са вълци единици и си мамбут бари фамилия. Када бара в томен, вали гърми на братята тигри, пак им върви. Ние сме хората, канадике на мен намала. Куладенца е душмаен мудара. Тихомир има жена, къщата палати най-красивата жена. Дидиже Илия Стил, дивият крокодил брат. Вали гърми на братята тигри, пак им върви. Ние сме хората, канадике на мен намала. О, куладенца е душмаен мудара. Дай тихо Васко, Ваньо, Таро, Илия, Катабара, Саме и Англия. Имената ни са амбиция, имаме класа и позиция. Това е нашата традиция, брат.